Никола. По-малата разправя, че ти кога си се раждала, тогава той войник отишъл. Баща моя да ти е Донки е 17 години по-трът от теб. Ама аз знам, от две места е са пея да дойдат да поискат. Хората да плещат, що ще по-малата. Аз не го искам. Ми, какво като още не го знае, нали вида? Някои с любов са се взели със севда голяма, па после къвги, бойове правят новата, да ги разнасят по малата. Марио, той чигата по и чужди живее. Всеки ден се бори за него. И що свят е обиколил? Донесъл ми кадрото от тази пролет. Като го видях, мустаките му аресах. Я ги влекват и се големи. Гледам кадрото и говоря с него, викам му. Гледам табай Никола на това, че дек не мязаш. Ма ще му почиташ ли? Ще му закрилеш ли? Ще му отведеш ли се в Александрията и аз свят да видам? Ама то кадрото мъчи. Нищо не го. Ще ти отвърнеш те. Баща му какво ти даде на подумката? Пендар и златен кръст на кучия. Не само пендара ми и златен кръст. Кръста е тълкав. Малко! Ма нашата не слушне! Малко, Тинки, ти ли си? Аз съм аз и късно жената за нещо не ги кала. Тинки е влез при какъв и долка, аз сега ще до. Това ли тебе, Тинки? Яд, Марио, ти тук ли си била? Яца, викнах ви, че ще ви пратим калесаре за запиват на какави долка. Майка ви не ви ли каза? Не ни каза. Рече ни да се поръчим и за да рече за нещо ни викаш. Нищо, нема много да одите. То от момина страна малко госте са кам. Ще калесате от комшиете тънки кожови и галинци. Ще диете и у моята сестра. Баба ви Таша и баба ви Лила. Нали знаете? Знаем ги, да. Тъй. Ще калесате и вашите, и Войчови груйови. Тинке, вземи юзето и дето диете, тъй ще кажеш. Елате от Войчо Динчо и Нана Динчовица, от тях сега в неделя, в 3 след пладне, на запиват на какадонка. Запомните? Запомните. Сега в неделя 3 след пладне. Тъй. Ние ще дойдем. Ма ще дойдете, ма как нема да дойдете, веднъж какави донка запис прави. А, Дитко, сега вземи това луче, тури го в джебата с полука. Айде, вравете. Айде, бил сайта с здраве. Айде, моми, айде. Райко! Луки! О, Мариле! Що ни видиш? Вие за сетте калесари не ходите. Ходихте и на Аритина, и на Бана. Сигурно помните къде ходихте. Ама, чакай. Има още, защото от Монкова страна се канат повече калесари. Ти кажи за комшиите. Ами от комшиите ще поканите Трехлекови, Янтахтови и Булекови, че ние сме си родовити. И да не забравите срина ви Минка на могилата и комицата Куна зад новата Черкова. Нема да ги забравим, нема. Ти кажи, одяти риски огръми да одим ли, че по-рано не одихме? Еми, ще диете, как няма да диете? От две сестри дяца сме. Райко, тухни това луче в чеби. За сполука. Ти, Луки, носи юзето. И, Брайко, да не вземеш да попиваш по пъти от юзето, човек. Да толкова сръдия има, човек. Време! И зората няма да стигне. Ясно, Мара, кия, вино нема мисли. Да твоите юзе съм тръгнал вечера. Хайде, да ти спомена. И не се докачайте, Брайко. А само тъй го река. Вериш думи. Хайде, на добър час. Ама луко. И сега какво? От тук ще одим на могилата, там в бяло камъне, там фарнукма. Айде, без ме. Брайко, преди тук работа да върши, че към кана майка и татко ще видиш звезди посред бял ден. Ело! Ще и мен да ме поиска някой.
Полита вина. Полита ми, ама кобилицата ще подигната да те нашива погреба. Щяла да ме нашива. Преди кобилицата дигнеш, аз ще грамна като Агне Гергьовски, барабар с менници. И направо у дома ще отнеса. Че мамка как е зажадяла за отмяна, те ще се зарадва. Виждаш на отво кака ще ме крадеш. Аз, дом, майка, баща, нея ли? Ми като искаш, ела поискай. Нали сега на твоята дружка Домка от Думка стория? Ти по-назад ли ще останеш? Другата неделя го дежареже дойде. От думница неща не ми трябва. Ти както вида приставаш, ами ваште, а не вземете, ама върнете, че дума ще ми излезе. Ти ела, па мамка комарчето ляп ще ти очупи. Че кво ти е? Пребев си, ръка си, абе всичко от сред се вършиш. А пък татко се ви фали нивето и ливадето. Абе, те типче и мераклие стопана си. Тейка си. А я знаеш къде като. Ти си ми на късметът и аз на твоята. Да, провали го, не че мамка чака водица от меса. Брави, Марио, брави. Ама, право водица пини. Рибене, за да ти реши ме праш. Ми ако някой види. Никой не ма види. Нима ма види. Брави, Марио. Я в сряда, я в четвъртък. Абе, в четвъртък ще. Ох, Либене, насръци си. От твоите уста на Господ в ушите. Защо не ще заденете с Николови? Не ще им могат геят да се отрават за дявки. За кашмер ще стане. Ще кажа, хората на врата съм носил подурете на годеника. Кръстю, ми кой ще да те задявате? Ми що ги плещеш такива? Байко ни е първия, ни е последния, дето нема да си е на годежа, че е на горбета. Хората знаят какво са чинито гиба. А ти през думите на мамка нема минеш. Тя те е избрала да носиш подурете, а Тодор ризата. Те бе, Джана ми. Ама откак знае, че подурите ще носа ни сън, ни дрямка много. Нашия запив Валентино, я време за вас. Чинеше ми са, че ще връкна към небето. Видеше ми са, че радостно ме гледат и хората, и доварете, и портите, че и къщата покрай поименуват. Аретино! Що си не бе тука, Никола? Клетик! А си не види запивът, а му не тряпка от радост и изтях сърцето. Ами место е той, ще са кадро и потур. Ма Кръстю, ма ти в ден си се предал вечевяк, че бива ли тъй? Нали Байко в писмото пише, а със стори годежат без него. Ама за сватбата го чакам. Кога дое, тогива сватбата? Кръстю, кога стигнем Донкините порти, ти пръв ще прекрачиш прага с потурете, па напокон Тодор с ризата. Все едно годеникът минава, той е пред всички годежарен. Нали не си заборавил на нашия запив как ти пръв влезе през прага на портата? Аз от джама на горния кат над ничахите видях. Абе, не съм се предал аз, ами ми е жалко за чивяк. Рехо ти веки това. Я, ма вие тук ли сте биле? Обърнах цялата къща видира. 3 пъти слизах по слабите и скачвах. И на боерията излизах, ама тук бутна сега си хит. Иди, Минке, иди, извикай баща ти да дойде. Ама и ти това дете го не откъсваш от полите си. Ми още едно, като до 4 печета питам тогива. Те не като дойде. Какво? Готови ли са веки нашите? Тръгваме ли? И то веки е станало 2 сата. Време е върви. Готови са веки, всички са готови и гайдара доде. И чакаме само Уйчо, Койчо и Нанка Лалка да дойдат.
А пък ние с мамка става, Жено? подредихме редата. Що мамата де? Айде, готови сме вече. Айде. Това е пата реда, бе. Че ли не знаеш? Реда нящо подредено, нали? И на мен донесате. Еми, това е. Ние служихме ябълки, круше, орели, карамели. И в едното крънчете и служихме луче за сполука и здравец за здраве. А мамка приготви даровете за годеницата ми. Тя мамка много ще даде. Цяло ривце златици и златни мендуши. А Нанка Лалка донесе от Софията сребърен колан и поставя. Тя мамка и нам не даде малко. И то златните мендуши и златиците не и свекръва и ги е дала. А тя мамка и нам е дала не малко. Айде, Наоми, готови ли сме? Готови сме точно. Още някой ще чакаме ли? Ами, Нанка Лалка и Уйчо Бойчо. Само тата и тията не дождат. Айде, жени, нагаждайте ни! Така се даде на момичето. Айде да вървим, че сватовете ще дават зор. Да вървим? Айде да ни изправим буквата. Айде. Както е шага на редата, тъй да е шага на челюстта ви, да има и мъжки, и женски дяца. Както е богата редата, тъй да е богат и живота ви. Тъйка. Нямам някаква скреба, да знаеш, че казвам. Как е? И тия златни мендуши. Ами, богата работа. Бабо Божано,
Ама нека решим да видим Никола Фиданко ще повесе от Александрия. Динчо, била. Сватбата сватбе, чакаме Никола. Кога братя Вера от Мазарот ще си доде, тогава ще я направим. Ще чакаме. Чакаме. На сватбата сватбе, на теб ще ядем риза, поставе и чорапе. На свата ще ядем риза с кенета, гръпали писканска с сарафъци и поставе. Баба Божана ще ядем риза с кенета, гръпа козанка и щиваве. На брата Цанко ще ядем риза и поставе. И на булката